Още нещо да напомня, нещо, за което пуснах имейл по-миналата, преди две седмици, да припомня, тъй като някои наши абонати не са разбрали. Въпреки, че доктор Естатиева с данните за достъп с потребителското име и парола обръща внимание и казва какви благинки, така да се каже, има за абонатите. Благинки за си сега, защо пак не? Това не е лоша дума. Не го казвам с лошо, но освен това, че в тези обучения присъствени дори онлайн, нали, но с присъствени двама човека могат да се обучат безплатно с издаване на удостоверение, плюс, не като замяна, а плюс има възможност за още един, т.е. трети човек да бъде обучен безплатно, с избор, като се избере от нашите онлайн обучения, т.е. буквално онлайн, това са готови модули, за повдигателните вече го озвучихме, предстои да озвучаваме и да актуализираме и останалите ни теми, тъй като за обучението по наредба RD072 имаме около 37 теми, от които би могло да се избира, ако е по-голяма групата, ако е един. Всяка година сменяме набора по 6 теми, всяка година го подменяме, така че да е различно, нали, човек не всеки година чете и гледа едни и същи неща, но в отговори.info, там са ни, има линк горе в менюто за онлайн обучения, доктор Естатиева ще го пусне в чата, влиза се, избира се, ако не сте ползвали това право, годишните, само че съжалявам, да, ще уточня, тези, които са с годишен стандартен абонамент, за тях е тази екстра, влиза се, избирате се обучението, подава се заявка, пише се името на човека, който и да е от фирмата, не е задължително титуляра на абонамента да ползва това обучение, изпраща ни се като информация и съответно ние изпращаме потребителско име и парола. Може да не е чрез формата за заявка, може на имейла, избирате се обучението и ни пишете на имейла, искаме да ползваме безплатното обучение за еди кой си човек. И съответно 30 дена достъп, минава си теста човека, получава си удостоверението. Пак електронно. Пак електронно, но пак казвам, годишни абонати са стандартен абонамент годишен, всеки е с различна стойност, по-старите ни абонати са с по-ниска цена, те продължават до края на живота. На сбуд норми и практика. Двама човека и един, който може по избор в едно от обученията, които предлагаме към момента, те ще се разширяват.